Здравей, първо да се представиш. Здравейте, Николай Стоянов се казвам от Института на информационни и комуникационни технологии към Българска академия на науките. Ами кажи ми, какво представлява твоята презентация, с каква наука се занимаваш? Моята презентация е комплексна за една лаборатория, която имаме и за един проект, който спечелихме по фонд към 67 за млади учени. Специално сме представили в презентацията малко от уредите, с какво точно се занимаваме, с какво приложение имат тези уреди и разбира се и за проекта на каква тема и каква е целта на проекта. Какво е приложението на тези уреди, какво правите всъщност? Тези уредите са по един голям европейски проект, ги спечелихме, ги закупихме и са висок скоростна камера, термокамера, лазерен грануломер, компютърен томограф, 3D скенер имаме и един софтуер, който е по метода на крайните елементи. С високоскоростната камера сме изследвали мантинели, смисъл такъв за пешеходци, как се удря пешеходец, т.е. турба, която нали, представя човек. Какво е отместването на тази мантинела. Също с тази камера сме изследвали актуаторите, т.е. двигателчетата на една брайлова матрица, която ръководител на нашата катедра разработва от дълги години, има патенти за нея, дори е писана в златната книга на изобретателите на България. И също забравя да кажа, че имаме 3D принтер. Тези двете са малко свързани, защото 2015 година, както и сега също спечелихме преко фонда за тези 3D тактилни плочи, които са за слабо виждащите хора или за напълно хората с увредено зрение. Технологията му е интересна, заснема се изображението, след което се дигитализира, прави се на 3D, след което слабо виждащите всеките хора го опипват и по този начин виждат картината. Тук в Милано, в галерия Бел има наша картина, която е изложена до оригинала, пак с колеги от Милано и Епо, т.е. от Павия университет го правихме с тях. И така, по проекта с този въпросен софтуер симулираме мрежните среди в топовите мелници. Института има заявени, т.е. патенти с една специфична форма на тетрайдер, която е по-различна от стандартната мрежна топка. И с дълги години го изследвахме. Сега този проект е за самите лифтери в мелницата и в момента ги изследваме тях и това е темата на проекта. Целта е да меля по-бързо и по-ефективно с по-малка енергия, т.е. гони се енергийна ефективност. Практическото приложение на тези неща има ли такова голямо или какво? Специално за 3D принтираните неща практическото приложение е за хората с увредено зрение. Да. А за тези в мелниците, ако се окаже добри резултати и така нататък, може да влезе в индустрията. Мелниците са индустрия, цимент и така нататък. Това за мантинелите също беше за самите мантинели, сигурността на хората. Да. С термокамера изследвахме нагревателите на едни ралтани, които са отново в завод в Кюстендил. Друго. Тук защо си тук? Какво искаш да научиш? Какво искаш да видиш? Тук ми е много интересно да видя техните лаборатории, какви са, какво може да се научи от тук и евентуално са някакви бъдещи нали, съвместни работи, по-скоро пак така някакви студенти идват тук да се обучават и така нататък. А ти можеш ли да дойдеш тук да работиш? Не искаш ли? Би трябвало да мога да дойда, едва ли нали, има някакво ограничение. Дали искам и може би да, зависи какво ще предложите.